браво, бе! Скара бързо! Но ми заради бата. По-лофи ще. Мене куро ми заради. Бата, не знам. Тук има нещо SMG, предполагам, от пистолетка. Помпа? Моля. На мене бед бойс. О, страйкър, там тактика. Син. Яла? Аз съм с зелен помп, кажи. Там зад нас имаш. Може ли? Какво? Не, нещо тази тази игра, заклявам се. Що? Не знам. Чоковивката аз я хитнах, тя не я се хитна. Клевър. Играй го, ме намеря Имам да... зелен помп, не ми трябва. Ясно. Инфилтрейтър. И ще към това, към supply drop. Нара? Да, има там какво ще... Ага! Златен скар, братле. Добре си. Ема, поставих ти помпа, ако искаш. Не. Ще игра страйкър. Къде ще има... лоши типове. Лети някакъв? И да лети, аз трябва да взема поне амуниции. Лошичък някакъв лети някъде. Той помрял, бе, брат. SMG. Те го убиха. А, не са го убили. До мене? До нас. Не ми иди това? Стой 2. 30. Дед. Дед. Има ли хубав асалт райфъл? Ето ти АКМ, ако искаш. Бях има малко, че ме прибих. Охо, акимето. Тук имаше и биго. Да, взех ги. Един. Ара, че идват още хора, бе, бат. Те дойдат. То? Дед? По 35. Дед? Има нещо златно. Инфилтрейтър. Взимай, ако Не ми искаш. трябва. Чък ми трябва, то чък. Той има 200 чък. Ела, сега ще дам. О, мамут. Найс, бе. Ела. Ето. А, неща. Не искаш чък? Да, бе, държа го, аз взимам мобилите. Ще взема физа. Това е 50 физ, но помня за мобилите. Да! Ела, Ей. много добре скачих, бе, да. Болясно е. Бате... Тролиш. Няма, бат. Моя аз игра соло. Няма. Те са слаби на мърша, братле, не знам... Where you holdings? Where you holdings? Няма се спамери. Какво става, бе, бат? Дай ми това. Къде избяга това другото гъзи? Къде да знам, бе, брат? Тук е моя луто на един. Къде е? Аз нямам нищо! Ево на мене, бързо. Това не е мой. Намерих си. На мене. Тук нищо не е мое. Дет?
Ай, спайс. Курвето седи и клекнало, братле. О, бро! Това лъче. Бро, машинка. Тук духаш. Ела ме ревайни сега, много ти благодаря. Аре бе, пичи, ревайвни ме бе! Дай ми скара бързо! Аре бе, уй, сплескам. Аз имам... Мерси. Курси барбараници. На мен people. О, много people. Искам да хилна малко. You're alone? Двама са, ама от двете Аз страни имам са. SMG. Мъртле игра само помп. Идвам към тебе. Там си. Ти си на време, бе, братле. Шанс, брат. Ау! Ай! Естествено. Да знаеш, че този бокс не е мой. Баца... Аз искам стрелба да правя, брат, аз имам само една помпа. Емката. В гръб имаше мания. Не знам. Ако не са ротейтнали вече. Някакъв лети. Опа, е там. Не се във въздуха. Убили го това? Успя да го убия. Не. Е На там. едно. Е там. Двама. Я дай на този близкия. Това водата? Идвам. Лети. Дет. 31 във въздуха. 31 още. Дет. Браво, бе. А това беше гаджето на това. Да. Отсреща. Туп. Оня там нещо не знам какво чака. 20, 40 на оня. Яла ротация. На съплая. 27. Трябва да се бием с това на съплая. Давай, де. Айде. Дет. На другия се плай. Ма къде Е, там. падна, не знам, бац. 81. Спана го? 30 лайт, а то един скина на 30. Тя един скин на едно, ето тук, на едно. 20, Как шилта? 20, ръшкам. Във въздух. Това не е добре на играта, брат, какво става? Мамут и пистол ли? И мамут и пистол. Какво тоталното, брат, аз прочупи, какво става? Я тя ще ги цъкна. На теб не дава такова. Ще дават кръв. Ела, бързо. До нас. Абе, зоната е там. О, аз много се наебах. Боби, дръж ме. Долу. Това това е то маника и то цигани на другия. О, помпа ми е тук. Я дай. Чай, че в гръб имаше ни. Дай ги ръшна. Дай ви ръшки. О, гръб са наистина много слаб гръб. Там обокс. 40? 60 на другия? Аре бе, брат, дай, че съм на едно аз, бе. Ага, Ела, на стари постройки. ела. Идай бързо. Играй. Играй! Играй го, ти имам тактика. Абе, играй бе, брат. Аз имам златна такава инфантра. Инфантра? Аз ще игра тактика, бе. Ама на мен не ми трябва помпа, бе, брат. Си има това. Инфантура.
Трябва Има да ли се такова, махна. Имам шоквейвка. Ел. Има ли, чакай? Не, няма. Мятам Дай. шоквейвка. 3, 2, 1. Скачи. О, чакай, мините. Перфектно. О, тук, отдолу. Идвам. О, лошо. Да, едно съм, братле. Опа, седи и ме чака с базуката. Не, мен ме чакаш помежду другото. Но то е просто и докато стрелне. Оп, долу. 30 на 1. Моля те. Бокси ме. Ходрев. Брат, отгоре не знам. Оп, дет. 30, найс. Дет. Нагоре. Чай, че тъкнах escape, бе, диска. Към supplier. Но тука не ги знам къде са. Дет. Найс. Отваряй. Давай. 2 в 1, 2 в 1. Физвай, взимай това физвай. Пацане, изобщо нямам на идея къде е, бат. Сигурно е някакъв къща. Не, тук няма никой. Виж? Да. Брат, аре служи ми рампа, бе, игра. Мога да не аутплейва, защото ще стане много зле. Да не стане хилов. Я сплитни това. Но ако има някакво... Тебе няма го. Някакъв... Не, сега ще излезна камчи. Виж? Брат, камчи. Трябва сега да е тук, ако ще прави хилов. Това е ясно, ама въпросът е къде е тук. Брат, не е по дървета някъде. Оп, Не. наби ми балтиите. От къщата, да. Е там в баниото. Зад нас, аз го чух зад мене. Мале Боби, аз я бах и майката. Нали. На мене? На тебе. Ама на я фейзи през всичко, бе, кушар. Ризо Веном. А той е в зона. Той има някак хилинг си, или? Ама има шокоевка. Убивай го това, е един стил останал. Аз може не съм на едно в цялата игра, да? Ще ти скочи отгоре. Найс. GG.